Твой ден продължава, уважаеми зрители. Днес кого да я с моя любим колега Ники Василковски, защото всеки понеделник той ни повежда към напредъка на седмицата с оглед времето. Здравей, Ники. Да, здравей. Извинявам се, че си говоря малко на нос. Двама сме. Обаче и аз станах жертва на времето с тези ниски температури, но ще го преживеем, както се казва. Сега, следващите няколко дни очакваме малко по-спокойно време. Говоря за дните до четвъртък тази седмица. Температурите леко ще се покачат, ще имаме така слънчеви часове. Обикновено сутрин е мъгливо, мрачно, горе-долу така ще е в следващите 4 дни. Около обяд се разкъсват облаците, показва се слънцето, топлият период обаче в деня е кратък. Достигаме температури понеделник и вторник от 5 до 10 градуса очакваме максимални следобедни стойности, а сряда, четвъртък, петък ще бъдат малко по-високи от 8 до към 13-14 градуса. Вижда се на картата първия по-динамичен период. Петък, събота, неделя. Отново като за почивните дни. Няма да е хубаво ще се времето, случи... искаш не, да кажеш. Ще се случи нещо, което вече видяхме. Предния снеговалеж. Ще започнат валежи от запад на изток. Ще премине един студен атмосферен фронт. Валежи от дъжд, които с падането на температурите. Петък през нощта срещу събота в Западна България. Говорим за планината най-вече. Стара планина, Западна и Централна Стара планина. Пред Балкана съответния. Някои високи котловини в Западна България, като Софийското поле. Просто ще побелее. Да не казвам, ще натрупа, ще побелее. Няма да създаде някакви проблеми и да не предупреждаваме конкретните общини да се готвят, вече да взимат крайни мерки. Нека да се готвят. По-добре нека да се готвят, да са готови. Но по принцип, да, не се очакват някакви драми по отношение на снежната покривка, но все така, ако все още някой не си е подготвил колата за зимата, крайно време е, хора. Да, Ники, само още нещо, защото слушам през последните дни доста активно една тема, която ни тревожи, тя е с безводието. По Черноморието положението е доста критично. Дали не слушах теб сутринта да обясняваш в Здраве България за това, че е възможно да се спаси положението, иначе казано, по Черноморието? Веднага сега ще погледнем една карта, която показва сумарните валежи за следващите две седмици. При всички случаи тази карта, която ще видим, тя е доста условна, предвид това, че все пак е генерирана от един от метеорологичните модели. Това е за две седмици. Очакват се валежи. Ето това имах предвид около Бургас, Южното Черноморие, за язовир Ясна Поляна, който водоснабдява Бургас и който, ако до 100 дни не паднат някакви валежи, ще се изпразни. Това го четох някъде. Някой от специалистите го беше казал. Ако се запази тази атмосферна конфигурация и съответните валежи в тази част на България, Югоизточна България, е възможно да паднат до към 70-80 литра на квадратен метър сумарен валеж. Пак казвам, това е възможно да се случи, може и да не се случи, но с най-голяма вероятност покрай един циклон, който ще видим после на двуседмичната карта, може би ще паднат тези валежи. Тук за валежи ли говорим? За дъжд говорим? Или? За валежи, сумарни валежи. Сумарно, т.е. сняг, дъжд, няма значение. Като го преобразуваш във влага и във вода. Общо взето, картата е шарена, т.е. петнисти са валежите. Да. Нямаме солидни натрупвания. Защо на валежни обаче количества? Питам конкретно за разликата във валежите, дали сняг или дъжд, наводнения, някакви такива чак ескалации и явления да чакаме ли? Не, чак такива неща, които видяхме в Западна Европа. Да, за това питам. Драми с снеговалежите в Турция в момента има. Тук чак такова нещо не се очаква, поне ранните прогнози на този етап не го допускат. Добре. Ако се върнем обаче към това как изглеждат нещата близките две седмици, ще видим, че около началото на декември, т.е. последните дни на ноември и началото на декември, ще има някакъв по-динамичен период. След това обаче около 6-8 декември, ако се реализират прогнозите, които на този етап са доста все пак ранни, можем да очакваме и преминаване на малко по-сериозен циклон в Средиземноморието. Ще видим това доколко ще се случи. При всички случаи ще нахлуе доста студен въздух от север, което ще създаде условия за ниски температури около студентския празник. Ниски, говорим за температури до към минус 7, минус 8 градуса в
тези обичайно по-хладни места, зимни като Софийското поле, да речем. Не са минус 18. Температури. Така, не, че... не са минус 18, спокойно. Добре. Ще палят колите сутрин, чакър, но да. Ще палят. Добре, какво още да завършим и да обобщим информацията тази седмица до четвъртък, предимно сухо време спокойно, без валежи. Спокойно време с доста слънце, след това малко по-динамично. В началото на първата седмица на декември ще има все пак остатъчни валежи от дъжд и от сняг. Ще се покачат малко температурите. В жълтите точки са от 8 до към 13, 14, 15 градуса дневни стойности. Но това е което е особеното. Просто този топъл период в деня вече е много кратък и е характерен за зимата. Можем да погледнем, между другото, как изглежда Турция към да, този момент. Да, това е да опитно, защото положението е доста сериозно. Да, да, ето това са кадри от магистралите, от пътищата между Истанбул и Анкара. Около 20-30 см сняг има там е паднало, разбира се, с тези силни ветрове. Това създава условия за ето подобни ситуации по пътищата. Те всъщност ветровете явно са белята в тази ситуация. 20-30 см сняг. Винаги и по нашите планински проходи обикновено вятъра създава тези навявания и преспи. Сега ще видим всеки момент и няколко така весели момента от цялата история. Хората се радват. Хората се радват на снега, а това пък, което виждаме, е един снежен човек, който е направен точно в идеалната зимна поза с бутилката алкохол. Най-вероятно е футболен фен, тъй като виждам някаква футболна топчица на шапката му. Трябва да пием, да пият студентите, казах сутринта. Трябва да пият повече алкохол, тъй като около студентския празник ще е доста студеничко. Благодаря ти, Ники, за това, че беше тук и този понеделник. Да ходим с теб да се лекуваме бързо, че утре пак сме на работа. Сега ще се надрусаме с някакви хапчета и ще ни мине. И какво да кажем на нашите зрители, че всъщност лошо време, много ми хареса как го измисли. Да, това. Няма лошо време. Има, така, че... има лоши хора, но няма лошо време. Сме и добри хора, с добро време. Но ние тук сме време, само добри, така, че... колегите, които се хилят зад камерите. Да, да ги поздравим и тях. Ами това, уважаеми зрители, началото на седмицата.